Здравейте на всички хора. Значи, какво правим днеска? Днеска играем на Шкулбой. Едва ли знаете той тази игра, добре. Първо, моля ви, абонирайте за моят канал, бе, хора, какво да ви снимам? Аз Шкулбой ви снимам, аз Роблокс ви снимам сега. Какво да натаквам? И второ, препоръчвам ви да се абонирате за един канал на моя приятел. Казва се Георги Марков, Гарначо, нещо такова. Много яки видеа снима. Да. Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из Просто ви дома. го препоръчвам, наистина е хубав. Брат, баците под купче, брат, мразъм. Брат, хора, май, като гледам, че нищо в нашата стая няма, като гледам, май ще минаваме Шкулбой 100 часа, като гледам. Значи. Какво правиме? Баще, ще ги претърсим в стаята, нали? Брат, по-като телевизор, не съм виждал. Отвърката! Дубче ме на баща ни газа, супер! Това съм казал току-що. Да, батерията, ясно да започна ползвана. Няма да я взем даже защото. Ако ни потрябва, ще я вземе просто. Ако ни потрябва. Айде сега, да. Тук дали има нещо? Тук няма нищо от първи полет. Чакай, бе, брат. Тук кой има? Тук няма никой. Пичу, падай ключ. Взем го ключа. Така, отваряме лампа, кружка, окей. Сега претърсваме. Не, първо претърсваме това шкафче. Зарядно, добре. Да знаете, ако в ето едно от тези шкафчета има нещо, в долните няма да има нищо. Брат, какво е това, което пада? Ненормалници. Така. О, пирони, това ми трябва. Така, хора, не знам какво да сложа, бе, брат. Така. Така, мамо, защо нямаш нищо в шкафа ти? Какво има? Тук, гледам, за първи поглед няма нищо. Ужас! Значи, имаме месото, т.е. паржолата. Каквото вкусна паржола от Йордан. Паржолката. Гачите по реклама. Хора, не гледайте! Ако искате, отидете си направете чайче. Не знам, не гледайте тази тъпа реклама, просто защото не ви трябва да я гледате просто. Сега, така, слагаме лампата. Включваме лампата. Какво има тук? И това ще ни потребва. Това може да се отвори. Това не може да се отвори. Сега ще прегледаме банята. Тук какво има? С това може да приспим баща ни. А там има ли нещо? Там не. Хора. Значи, гледайте сега какво правим. Видеото свършва. Добре, ще го се майтап. Roblox. Prison Knife. Да играме на Prison Knife. Хайде. Prison Knife. Хора, сега трябва да изгледам. Брат, какво е това тук?
Добре, ай, бътка, ай, най, дрифтинг, Fuel 15, Алексче, ела да се повозиш моята кола, но кръгче и обръщаме. Абе, Ванино, бе! Това е Ванино от нашия клас. Калян, ако гледаш това видео, това е Ванино от нашия клас. Не, бе, не! Сега ще гледам откъде ще излиза. Трябва да видя откъде ще излиза и просто тя ме отвори вратата, аз сам бътки. Ето, ако просто на къде ще насочи? Към двора или към тук? Човек, моля, насочи се към насам. Насочи се насам, моля те, насочи се насам. В тя май няма се върне, бе, хора. Ако пиме и това, Ако биеме това, лошо ще му стане. Ако убием това, лошо ще му стане. Хора, сега ще дойде от гръб и ще го пребия. Бани, заю, тъпото баню, бодигард. Тъп бодигард, Брат, хора, мисля, че в това видео имаше достатъчно много екшън и не знам, ама възможно утре да има първи влог, не знам. Възможно е, съвсем е възможно, така че хора, утре, имате време само до утре. Видеото излиза след 15 минути. Хора, добре, не, просто добре, окей. 15 минути не го слушайте.